По-скоро работя на интуитивно ниво. Има ситуации, в които ти тръгваш изцяло от експресивен подход. Тези фигури, аз ги мачкам и търся непрекъснато и в един момент сглабям цялата работа и всичко е импровизирано. Ателието, в което се намираме, се казва Белка, студио за звук и форма. Има обмен, не е само моето лично пространство, където творя, но всъщност има движение на други художници, музиканти, артисти, хора, които се интересуват. Подготвям арматурата за скулптурата, която ще направя. Това се казва обитател, част от серията. Впоследствие ще я покрия с восък и ще наслоявам отгоре, докато не получа желания резултат. Основно работя в метал, занимавам се с керамика също, понякога правя работи, които завършен вид е в восък, използвам дърво, глина, гипсови кълъпи, имам афинитет към тези материали, си ги използвам. Вкарвам архитектурни елементи, растителни елементи, абстрактни елементи. Може да се каже, че работите ми са съставени от отделни скулптури и обекти, но в крайния резултат те се превръщат в цялостна инсталация. Начинът, по който процедираме, почвам да търся приблизителни обеми и всичко импровизации. Това, което ми трябва е да стъпи на 3 места, за да може да седи само. Може би важна фигура в работите ми е това, което наричам обитател. Нито е човек, нито е животно, ами е флуидна форма, която се преобразява непрекъснато. Тя по някакъв начин лази, по някакъв начин се издига от земята, бори се да се отлепи, но още не е успяла. Нали, ние като хора вече ходим на 2 крака, обаче това не е човек. Заглавията на творбите започват да имат все по-голяма роля в целия процес за мен. Опитвайки се да осъзная какво всъщност ми е интересно и тогава почват да изплуват необходимите думи за това нещо и в един момент се сглабя определеното заглавие. Както в обстоятелствата, които създаваме, са тези, които ни променят. Нали? Всъщност аз съм си написал някакъв текст предварително и съм стигнал до някакво заглавие. Предишният проект се казваше Среда и обитатели, а пък по-преди само обитатели. И нали, лека по лека почвам да разгръщам в темата и да добавям елементите. Ние като хора вече сме направили нещо като вторична природа. Ние сме модифицирали това, в което съществуваме и сме го пригодили по наш вкус. Затова средата, която създаваме, е тази пък, която почва нас да ни променя. Ето виж как почна да трупва вече и всъщност в един момент цялото ще се обгърне от восъка. Друга линия на работа, с която се занимавам, е музикални инструменти, скулптури. Разработвам идеята за извличане на звук от абстрактни форми и въобще се заигравам с
съотношенията между различни материали, пропорции, правя живо изпълнение, сам или с гостуващ музикант, музикална импровизация. Това, че не са познати като музикални инструменти, като че ли дава свобода на човек да си поиграе. Разработвам самите скулптури не по научен подход. Искам да има някакъв вид борба с инструмента и да се опиташ да го изследваш. Един от тези инструменти, които направих, го наричам бутулка-паразитка. Нещо като гадулка. Този инструмент сам по себе си няма звук. Той е една просто арматурка. Но като я сложиш на каквато и да е било кутия, вибрациите се прехвърлят в дадения обект и той почва да излъчва звук. За мен е важно да постигна аналогово това звукоизвличане да е достатъчно мащабно. С музикалните скулптури играта продължава непрекъснато. Скулптурата е тук, пред нас. Тя може да бъде стъпила на земята, може да бъде стъпила на пиедестал. Тя също се превръща част от нашата реалност, част от нашия живот.